Най-добрите на пазара. Сам Хоум. Недвижими имоти. Тук работят хора, а не роботи. Сам Хоум. Недвижими имоти. Тук работят хора, като роботи. Сам Хоум. Комисиони ниски, готини са много, жените им са миски. Сам Хоум. Екип от специалисти, сделките им точни и кристално чисти. Сам Хоум. Супер са коректни, изпипват всичко кокетни. Сам Хоум. Направиш ли сделка, малко ще смениш физиономията селска. Сам Хоум или Хоум сам. Продават имоти като шпеков салам. Сам Хоум или сам вкъщи. Женати никога няма да се мръщи. Сам Хоум от години на пазара. Продават имоти в пустинята Сахара. Сам Хоум. Обучени момчета. Сам Хоум. На три морета. Бейбе. Окей, let's go! Сам Хоум. Най-добрите.